Знаете, че аз постоянно гледам кадри, в които майката природа демонстрира своята сила и да ви кажа честно, напоследък започна да изпитвам още по-голямо страхопочитание към нея. В последните няколко месеца събирах материали на толкова редки сцени, че след това видео много от вас ще са с отворена уста. Настанете се някъде удобно и се пригответе за 12 екстремно редки природни явления. Ехо! Защо вече не се абонираш за канала? Напълно безплатно е, пък и ако натиснеш тази камбанка, тя ще те информира за минимум 2 видеа всяка седмица. Промокодовете за пестене на пари от магазините Ozon.bg и Ardes, както винаги може да откриете изписани тук и тук. А пък ако съвсем случайно ви изчете нещо мистериозно и интересно, може да си закупите някои от книгите ми, най-новото от които е 50 невероятни загадки. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Днес ви питам, коя е най-страшната природна стихия, на която лично сте ставали свидетел? Дръснете един бърз коментар долу. В капан на огъня. Сезонът на горските пожари наближава. За съжаление, хиляди декари всяка година стават на пепел. По телевизията често гледаме кадри от високо и просто няма как да преценим силата на тази стихия. Искате ли обаче да видите какво е да се намираш сред пламъците? Пренасяме се в Калифорния през 2021. Големите пламъци се виждат в далечината и шофьорите си мислят, че ще минат. Но нещата бързо се менят. Вижте за секунда в какъв огненат се вкарват. Сега стана ли ви ясно колко всъщност трудно е да се справиш с тази стихия? Казвам едно голямо благодаря на всички пожарникари, които имат смелостта да се изправят срещу подобни чудовищни пламъци и да рискуват живота си, потушавайки ги. За щастие, момчетата с колата успяват да намерят изход и се спасяват. Благодарение на тяхното видео можем да добием представа какво е да си в устата на звяра. Защо бобрите са важни? Ние хората строим големи язовирни стени по няколко причини. За електричество, за събиране на питейна вода и да пренасочваме реки. Понякога тези творения се късат и предизвикват големи проблеми на населените места по пътя на водата. В природата обаче има животни, които също строят стени. И трябва да ви кажа, че изобщо не са малки, имайки предвид факта, че се правят от пръчки и кал. На вашите екрани виждате цяла каскада, изградена единствено от бобри, които преграждат и наводняват огромни територии. Понякога обаче и тяхното инженерство е компрометирано и те поддават. Миналата година в Щатите един такъв се къса и направо няма да повярвате какво огромно нещо пресушава. Само след като водите се оттичат, разбираме мащаба на тяхното творение, което е просъществувало цели 7 години. Сега животинките отново трябва да запретнат ръкави и да строят. Разходка под вулкана. Вулканите, макар и да са красиви, си остават едни от най-опасните творения на природата. За щастие, в България няма активни такива, но по света има и хората често ги предпочитат за по-екстремни преходи. Такъв е и случаят с едни хора, които за малко да направят последната си разходка. Наблюдаваме кадри от Индонезия на младежи, които си приготвят за хапване. По едно време обаче земята под краката им се разтриса, вдигат поглед и стават свидетели на това. Как ще реагирате? Директно побягвате, нали? Да, ама хората там очевидно са свикнали с подобни сцени и остават да поснимат още малко. Вулканът Мерапи е известен кълпазанин и хората всъщност са изкарали късмет, че това изригване е било вертикално и само от сажди, а не като това само 2 години по-късно. Тогава вече нямаше да имат шанс. Всички от групата за сега обаче са живи и здрави. Дъждовна шахта.
Странен термин, който обикновено свързваме с оттичане на дъждовните води, но днес ще ви го представя от метеорологична гледна точка. Наблюдаваме кадри, в които над само една кола се изсипва огромно количество дъжд, докато другите наоколо остават сухи. Като онези детски, ако си спомняте, където в слънчев ден има облак само над един герой и вали дъжд върху него. Тук обаче такъв облак няма. Няма и никаква намеса на CGI, на някаква пръскачка или пък анимация. Всичко си е напълно реално. Това, приятели, се нарича дъждовна шахта и може да се случи само при много специфични условия. Облаците трябва да са високи и плътни, а под тях да присъстват много добре оформени вертикални течения на въздуха. На въпросното видео изглежда сякаш някой пръска с маркуч колата му, но всъщност капките пътуват няколко километра по въздушното течение. Гигантско свлачище. Всеки път, когато пътувам из Родопите, по пътя могат да се видят малки дупчици, които всъщност са следи от скорошни свлачища. Тези страховити явления са доста често срещани в планинските райони, особено след продължителни валежи. През 2021 се случва едно от най-големите свлачища за годината, уловени на камера. Можем да забележим как цял склон тръгва надолу, екстремно близо до зяпачи, които очевидно не са преценили разстоянията. Огромната скална маса затрупва пътя, но и продължава надолу, правейки преминаването абсолютно невъзможно. След подобни бедствия, често трябва да се изгражда чисто нов път и да се обезопасява наново. Но това са рисковете на планината. Срутване на ледник. Ледниците по цялата планета се топят с рекордни скорости и гледки като тази вече всъщност не са рядкост. Големи парчета се отчупват, предизвикват цунами и тръгват по теченията като айсберги. Наблюдавате кадри от 2019, където туристическа група посещава един от ледниците на Исландия. Внезапно се откъсва немалко парче, което предизвиква вълна, насочваща се към тях. Имат много малко време да избягат, особено на този терен, но все пак успяват. Добре, че са се усетили да побягнат, още щом парчето пропада, защото иначе в противен случай вълната щеше да ги застигне. 11% от територията на Исландия е покрита с ледници и учени изчисляват, че ако всички те се стопят, нивото на Световния океан ще се повиши с цял 1 сантиметър. Опа! Стигнахме средата до днешното видео. И тук по традиция ви напомням да оставите по един палец нагоре в подкрепа, в случай, че сте забравили. Така сега да продължаваме с още по-екстремни събития. Лавина по пътя. Пренасяме се в Хималаите, където при пътуване с кола, освен свлачища и падащи камъни, може да ви застигне и лавина. Не каква да е лавина, ами по-скоро нейната периферия, която бавно избутва снежната маса, която пък на своя страна блокира пътя. Това струпване, слава богу, се движи бавно и така дава време на хората да реагират. Наистина супер странна гледка. Разбирам хората, които остават и я снимат до последно. А някои дори се отплесват. Точно такъв е случая с шофьора на този автобус, който или е избягал извън кадър, или се е паникьосал в превозното средство. Той буквално остава на ръба на скалата и всеки един момент може да е изпутан. Доколкото прочетох, няма пострадали, а и пътя е разчистен след само няколко часа. Разлив на лава. Вижте тези кадри. Доста страховито, нали? Това, скъпи приятели, е остров Ла Палма, част от Канарските острови, който през 2021 година беше застигнат от бедствие. Вулканичното изригване отдели толкова много лава, че се получи нещо като разлив, който буквално поглъщаше всичко по пътя си. Ако има нещо положително в цялата история, то е, че хората имаха време да се евакуират и да спасят животите си.
Но пък от друга страна гледаха как домовете им са поглъщани от нагорещената скала. Изригването продължи цели 85 дни и едва в началото на тази година на хората им бе позволено да се доближат до малкото останали домове. На този кадър виждате какво се случва, когато лавата се срещне с нечий басейн. А това е само една от 2500 сгради, които вече са под тонове земна маса. Обръщане на гигантски айсберг. Знаем, че около 90% от обема на един айсберг се намира под водата, но понякога, в много редки условия, те се преобръщат и ни представят направо извънземни гледки. Фактът, че вече всеки носи в себе си смартфон с камера, е позволил запечатването на някои екстремно редки гледки, като тази, която ще видите сега. На вашите екрани е гигантски по размери айсберг, който е уловен точно в момент на преобръщане. Той е толкова голям, че част от него дори се срутва под огромната си тежест. Така на повърхността се показва част, която винаги е била под вода. Дори в процеса може да видим подводни пещери, които минават през него. Наистина удивителна гледка. Торнадо в Европа. Спомняте ли си, миналата година през лятото станахме свидетели на необичайно за Европа събитие. Торнадо, и то не малко, удари Чехия. Над 150 души пострадаха, а материалните щети бяха огромни. Успях да намеря кадри от този ад, на които виждаме как дърветата падат като кегли, а сгради са буквално изяждани от силния вятър. Ветровете на това торнадо достигнаха до 180 км в час, но най-лошото беше, че се разрази в покрайнините на малко градче. Виждаме и видео, на което торнадото се движи измежду къщите и реално можем да хванем мащаба му. Друг ъгъл пък показва скоростта на ветровете и отломките, които вдига. Не знам за вас, но това си е наистина плашещо. Дори се разколебах в исканията си да стана свидетел на живо на подобна стихия. Огнена вълна. Днес съм сигурен, че ви побърках с тези странни заглавия, но просто не знаех как да опиша следния феномен. Пренасяме се в Испания през 2018, където виждаме гледка, която ще обърка много от вас и ще си помислите, че е някаква компютърна анимация. Уверявам ви, този феномен е напълно реален. От едната страна са така известните у нас пухчета, които плътно са покрили тревните площи в парка и някой очевидно си е казал, чай да видим какво ще стане, ако ги запалим. Виждате какво се случва. Вълна от огън, която обаче остава след себе си зелените тревички. Наистина абсолютно нереална гледка, която мен лично ме впечатли много. В България по полетата също имаме вълна от пожари, но по-скоро те оставят черно след себе си. Какво е това в небето? Тук направо започваме с клипчето, което мен лично ме втрещи. Я вижте кадрите и ми кажете какво е това според вас. Отражение от самолет, гигантски прожектори в небето, извънземни. Може да се развихрите в коментарите. Наистина няма привидно обяснение. Какви ще са тези гигантски лъчи в небето, които се местят толкова рязко? Има дори момент, в който изчезва и на негово място се появява червен лъч, който също крайно неестествено сменя посоката си. Светлините някакси просто танцуват в небето. Пълно обяснение за този феномен няма. Известен е като Crown Flash и се предполага, че се получава от натрупването на ледени кристали в облаците, които отразяват Слънцето. А тези резки движения са предизвикани от вятъра. Все още обаче тази хипотеза не е доказана, а малкото щастливци, които са успели да я заснемат, казват, че продължавала около 10 минути. Ако видеото ви е било интересно, давайте по един палец нагоре в подкрепа и го споделяйте в социалните мрежи. Пък ако не ви е харесало, не казвайте на никого. Може да се абонирате супер лесно за канала, като натиснете кръгчето с моята снимка ето тук и след това не забравяйте да цъкнете една камбанка, за да ви информира когато кача нещо ново.
Ако пък случайно разполагате с още свободно време, което искате да прекарате научавайки нови интересни неща, то натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!